Здравейте и добре дошли обратно в канала на Автокъща Рамелалото, където ви показвам употребявани товарни и леки автомобили, с които да помагате на бизнеса си да расте. Днес ще ви представим този Mercedes-Benz Vito Maxi хладилен бус 2016 година. Практичен, икономичен и изключително подходящ както за бизнес, така и за професионална ежедневна употреба. Още от пръв поглед бусът впечатлява с модерния фейслифт дизайн, характерен за новото поколение Vito. Белият цвят подчертава изчистена и стилна визия, а дългата база Maxi изпълнение придава по-сериозно присъствие и осигурява значително повече товарно пространство. Автомобилът изглежда много добре както визуално, така и технически, без удари и със запазена каросерия. Гумите са на около 90%, което е още едно доказателство за добрата поддръжка на буса. Това е автомобил, който съчетава представителна визия и практичност в едно. Пак работи на нежния 2,2 литров дизел двигател с мощност 164 конски сили и Евро 6 стандарт. Моторът е известен с добрата си издържливост, плавна работа и нисък разход на гориво, което прави поддръжката му икономична и изгодна за бизнес употреба. Автоматичната скоростна кутия допринася за допълнително за комфорта при шофиране и прави управлението лесно и приятно дори в натоварен градски трафик. Относно купето, разполагате с 3 седалки и предлага много добро пространство и комфорт за водача и пътниците. Седалките са удобни и подходящи както за ежедневна работа, така и за други пътувания. Интериорът е запазен, чист и добре поддържан, а високата позиция на седене осигурява отлична видимост и увереност на пътя. Скоростният лост е разположен удобно отстрани на волана, практично решение, което освобождава повече място между седалките и прави придвижването от купето много по-лесно. Бусът разполага и с темпомат, който е особено полезен при дълги пътувания и магистрално каране, като осигурява повече комфорт и спокойствие зад волана. Бусът е оборудван и с контакт за вършно зареждане на 220 волта, което е изключително практично при работа с хладилната система. В кабината пък е монтиран и монитор, чрез който лесно можете да седите и регулирате температурата в хладилното отделение директно от мястото на водача. Това улеснява работата и позволява постоянен контрол върху превозваната стока. Хладилният агрегат е Xarius 300, професионална и надеждна система, подходяща за транспорт на хранителни продукти, напитки, медикаменти и всякакви температурно чувствителни товари. Професионалната изолация на товарното пространство позволява поддържане на температура от плюс 15 до минус 20 градуса по Целзий, което прави този бус отличен избор за фирми, занимаващи се с доставки и входиран транспорт. Товарният отсек е едно от най-големите предимства на това Vito. Благодарение на удълженото изпълнение, пространството е значително по-дълго и по-практично в сравнение с стандартните версии. Това позволява превозването на повече стока, по-обемни товари и по-лесно организиране на товарното пространство. Отсекът е много добре запазен с професионална изолация и здраво изпълнение, което гарантира дълготрайна експлоатация. Товароносимостта е 1100 кг, което прави буса подходящ както за ежедневни доставки, така и за по-сериозна търговска дейност. Автомобилът е нов внос от Белгия и можете да се свържете с нас на посочения телефон в описанието, за да дойдете и да го видите още днес. Автомобилът се намира в град Петрич, а от Автокъща Рамелалото ви предлагаме и лизинг с одобрение до 2 часа. Благодарим ви, че гледахте това видео. Не забравяйте да се абонирате за канала, да го харесате и да го споделите с приятели. Вашия следващ работен партньор ви очаква. И не забравяйте, че ако този автомобил не бие по вкуса, можете да се свържете с нас, за да намерим перфектната за вас кола по поръчка.